телевизионни зрители, това е телевизионната игра, познай коя е тази дума. Намираме се в град Смолен, днес имаме дума с името на град. Име на град. Това е красив, уютен родопски град. Започва с С, завършва на Н. Играйте за 1000 лева, хайде, познавайте! Хайде! Ало! Ало? Думата е Боб в гърне. Какъв Боб в гърне? Какъв сварен? Думата е сварен смилянски Боб. Близо сте, но не. Търсим град, започва с С, завършва на Н, в средата има моля. Обаждайте се, за да се трупат пари. Предложение. Хайде. Ало? Ало, думата да? Е Сутиен. Не е Сутиен. Асфален Сутиен? Не. Силикон? Не. Никак не разбираш, от намец ще спиш сам. Смотал с парагясен, скапан селянин. Не, никой от тези, госпожо, и трябва да се пробвате с семен. Аз съм щастливо женен. Щастливо женен. Хайде следващия. Ало? Ало, да? Обажа се Киро. Жена ви може ли? Не, съжалявам, жена ми не е при мен в момента. Ама знам, че не е при вас, защото тя е при мене. Просто исках да те питам, може ли да я... Как ще може, бе? Ще те убия! Сега ще те убия! Чакай, само да свърши играта. Сега, айде, драги зрители, по-бързичко, че им да убием един. Играйте за 1000 лева. Думата е красив град в Родопите. Ланга-лунга-лунга-лунга-на. Хайде. Ало, момчилов си. Момчиловци е еднокитно село в Родопите, но ние търсим град близо до Момчиловци. Айде, топло, хайде. Ами, що ме топло, значи Рио-де-Жанейро. Бил съм там, много е топло, горещо даже. Господине, горещо ви препоръчвам един студен душ и повече никога, ама никога да не се обаждате. Следващия, хайде. Ало, аз съм следващия за жена ви. Само чакам да свършат работа с Кирчо. Ей, сега ще ми изтрепя всичките, бе! Не сега. Сега се обаждате, за да има пари за наградата, т.е. за да спечелите награда. Ало? Ало, да. Така, думата е Левочево или Турян или Чокманово. Господине, вие го заобиколихте този град от всички посоки, само него не го казахте, бе! Айде следващия зрител! Добър вечер! Добър вечер! Извинайте, но вие сте другоносец. Моля? Кой го каза това? Кой говори? Кой говори? Целият град го говори, бе. Абе, колеги, затваряйте по-бързо на такива идиоти, бе. Какво е това? Ало? Да? Обаждам се от Америка. Вие ли сте Младен Спасов? Зависи за какво се обаждате. Ами, много съжалявам, но Чичо ви от Америка почина. Вие сте единственият в завещанието му. Така ли? Супер, завещал ми е много пари, нали? Да, 30 000 долара. Да, аз съм младен. Завещанието е да върнете негов дълг от 30 000 долара. Не, това не, тогава Ало. не съм аз. Имате грешка, следващия. Не, вече доказахте, че сте вие. Ще се чуем пак. Следващия. Ало? Да. При вас ли става записването за жена ви? Колко струва? Ще ти струва живота, изрод! Пари ще ми предлага той! За нищо на света не бих продал моята жена! За нищо на така, света! Така, да. Аз мога да ви предложа 3000 лева. Колко? Чакайте, за 3000... Не, но виж, за 30 000 долара може да измислим нещо. Няма проблем, навид съм, готова. Супер, до половин час ще ви я доставя, ще я доведа. Оставете си координати на колегите, уважаеми зрители. Играта свърши, градът, който търсехме е Смолен, но никой не спечели, освен жена ми. Чао! Не може да е табеланка! Колеги, затворете му на тоя, следващия! Ало? Да! Думата е бъс. Не е бъс. Значи и въз. Не е въз. Значи АБВГ. Не. Колеги, моля си, какви са тия задници, като се обаждат непрестанно, бе, затваряйте да те и хора, бе. Търсим лясна чехла. Започва на Д, завършва на А. По средата има жапанк. Само са три. Станева импулса. Минута. Наградата е